Епа, Ники вчера тренира. Мислиш, че ще... Да. Топчетата на Ники са му такива, толкова направи 2 дена тренировка подред, че е увехте. Продуктово позициониране. Много ми е странно с това GoPro. Леко си му. Ти си Радо, ти, оставам тя. Това има като гол аванс. Гол аванс ще им трябва. Това е. Браво! Заложи му само. Проя, Ники. Перфектно. Виж ми. Баго. Имаш рикошет. Лошо. Добре. Ей! Потънк съм. Ей, лошо. Дейм. Добре, бро. Оп, дай ти. Как не? Не, аз. Абе, Дидо, размести ли се това, че чувствам, че постоянно се гледа и се размества? Не виждам. Не. Добре. Ти. Браво! Ти. Продължи. Пази го! Дай! Моя беше. Имаше много голям спин. И се засили. Ой! Леко. Лошо. Пусти! Аз се дръпнах, иначе... Наша? Едва ще се. Не се изхвърля. Извиняй, Ники. Троя, да? Не.
Вече. Иду. Ти. Како ванку? Опа! Ей! Пак е ваша, да? Симо, стига да се влечава във всеки матч. Аде за тебе, Симо. Деба, майка. Знаеш ли? Лош. Много слабо. Така иска средата. Върни се към него, брат. Още? Ей! Добре, бе! Малко за тебе. Двама остават отзаде, да знаете. Браво, бе! Пак! Ева го. Аз го взимам. Янка, дай. Аз. Ей! Не, бе. Та се фащаш, от постоянната даже ще ти пречи, май. Добре. Така не си има. На косъм беше. Не, добре беше, Янка. Идва! Престъпен на видео! На видео! Има го, да. Еде. Център, да. Бе. Потъча, пусти. Браво. Ритния! Ей, за малко. Как се свъркулиш?
Добре, брат. Файн, ос. Може да спирам да се удар. Ей, да малко. Не би? Внимай, буташ се. Там, да знаеш. Бате. Идва, идва. Искай, Симо! Аре, бе, бате. Няма да я беше от мене. Още! Дино, извиняй. Едно я стигнах. Елате! Назаде! Сам, Сянка, сам. Добре, момчета, браво. Обърни от другото. Пак на Янката. Имаш Радо отляво. Това е. Утне пак вътре. От каква няди? Виж, бе. Добре си? Четиритнах и тебе. Да. Паре. Добре съм. Симо, ти загубил си тук ръката, бе. Защото, не знам. Не, добре беше по принцип. Ей, Радо! Помръдни! Тръгай си, да, тръгай си. Браво, бе! Техна е. Окадар. Как ме погна.
Аре бе, бате. Не мога да подам. Да. Янка. Нищо. Пак навътре. Ще тръгна. Между тях. Ма тя е тяхна. Радо, тебе те вина. Аз мислих, че е тяхна. Ау! Тъч ли? Корнер. Слава, беше. Вътре, Радо, вътре! Там бе, тук коридорче. Тук коридорче иска да тръгнеш. Там е само, Радо е само. Ти си Марти. Двама си тука. Вътре! Да, нямаше как да... Мисля, имаше как, просто на стоп. Чакай, пазим GoPro. Между тях ако можеш. Добре. Имаш ли фаули? Не, няма. Бас майката. Дебъв, бата, дебъв. Има ли някой къде ще се почина? Аре бе, бате бе. Не, така съм. То ми близнак. Това бе, кръчува бе, мамо стара. По твоето дърва, Дидо! Браво бе. Вижте. Браво. Дидо. Марите на Дидо, ако може. Той нямаше пас. Nema se volim. Ej! Живи напред! Ванко между вас бе, пичове!
Идват и Марти. Откъде бе? Ей то! Имаш го пак, не така. Имаш го пак. Ай, лошо. Добре, взе си. Проя, моя прош! Проя ти! Добре, дай тук това да имаш. Имаш ме тук. Добре бе, момчета, браво. Ай! Пази му паса, де. Идват много, 4 са. Ей! Извинявай, това беше много глупо. Браво! Браво, бе! Марти на гърба, да. Фаная, бе! Как се завърти? Ти, давай ти. Идва ти. Добре, бе, Радко, браво, бе. Браво, бе! Браво, бе, Радо. Но я пипаш. Браво! Ай! Шит! Малко бе, да се. Вътре съм! Баго! Исках да я биеш у мене, нека си да се удари в вратата. Нямаше лъжа. Пази си ванкото ти. Нямаше и да така, да. Помни го, Радко. Ево, нищо. Ванко близко. Фаня, не, осим. Фал имате. Играха го, да. Дидо пипна ли? Не искам отбор, бие май. Кое? Да. Тук ме имаш също. Пипна ли, Радо? Радо, пипна ли? Пипна ли? Не. Ваша начин. Не, той е пипнал. Бе, малък стар. Пази паса към Ади само паса. Шупа. Идва на гърба ти. Браво, бе! Браво, много ми хареса как играем.
Не можеш сърце. Аз не разбрах какво стана. И Дани. Аз съм сигурен, че и Дани. Ей! GoPro-то за малко. Ето! Така. От твоите съм стана. Браво, бе, Гоше, бе! Пусни на него! Ей! Мислех, че ще му заложиш на Гошето само. Не, по принцип беше, ако бях съвсем малко по-напред, си я шихта. Зад тебе, Ванко. Така паса към Марти, брат. Ей това, бе. Аре, бе, ват, откъде мина, бе? Може между моите крака ли мина пак? Ей, лош. Ей, теко. Бро, ще би. Не, тях не. Ади. Браво, бе, Гоше. Ти си видео. Това е, браво. Браво, бе! Вратарския пас, видяхте ли го? Ето го. Идва. Извиняй се. Бати. Добре, може и той да си е. Може той да е деветката. Не е Гошето. Не, аут беше. Да. Тръгвам ляво! Тръгвам ляво! Вътре. Добре, Янка, браво! Сади един. Браво, бе! Аз... Бати, пас в тебе. Ти! Браво! Браво, бе! Пази сутър! Браво! Това е.
Камера си сложил и ръка ми ползваш. Пусто? Къде? Видим. Аз. Не. Ники, моля виж дали снима нещо или е в земята. Или в небето. Бате, нищо не виждам. Черно. Той е изяснало нищо. Караха ли го? Да, вкарах. Ние докато се изпитваме. Пак не имаш? Ма защо всички ме гледахте така? То странична треска. Всички оставихте, никой не се мърда, само чакате. Идо! Имаш сигурно, да. Сам си. Е, това е? Е, това е? Ех, дева. Дум! Пости. Майка на стара. Штрек! Фанай. Баго, браво, бе. Дио, фаня, че даде с теб. Баго. Нищо. Тръгваме, яди. Сам си, Идвам с теб. Симо пипна ли я? Симо пипна ли я? Или беше клин от... Ама Симо пипна ли я или ти си я вкара чиста? Ама той Симо не е пипал. Я не го прави, чакай. Бас. Я не го прави за спонсора го прави. Това е. Идва. Другото ляво съм аз.
Нищо, нищо. Го излага така. Пази го. Да тръгай, той няма да подаде. Веро. Симо този път ме пощади. И идва. Тръгва, някъде, движи се с него. Това Симо. Не бе. Бас. Още. Спрех се. Бе, машинка. С GoPro. Още. Дай за малко. Ти си луд. И заради това се получи между другото. Не, аз съм ще я прекара. Браво. Ванко е по твоите. Тяхне. Не, Ванко е писна. Аз исках. Не иска да ме дадеш по-близо пред Марти. Пипна те? Що ти? Задай само. Дай една бързи. Анко, бути го поне! Между тях! Дай, Ники, тръгвай си сам. На центъра ме имаш. Браво, тръгни си. Бате, това гушето, бате. Сам до края! Браво, Дани! Идва ти си ме отдаде! Ето го Ивчо, който пак се насра в колата. Коментари за този матч? Или още е рано? Имаш. Това е. Аре, бате. Лошо беше.
Браво, бе, Гоше, бе. Това беше супер симпъл. Имаш го Гошето, бе? Можеш да я чукнеш? Бе. Разтегна ли нещо? Янка! За тебе съм. Нема. Чукни, бе. За тебе съм. Ванко. Званко. Как е? Браво. Това трябваше да е там. Ти си, ти си. Не си ти. Вау. Фаня. Jumpscare. Браво! И аз не мога. Ние се събрахме двамата. Сам си. Идва вече, идва ти. Дай между тега. Оставате се наредиха. Да. Ето Симо, бе, бате. Тъпни го там. Абе, Дидо, бе, бате, бе. Промъкни се тихичко зад Винци. Да те пусна между тях. Ма там нямаш, там ще те фане. Напълно е сам. Добре, бе, Гоше. Еба си, майка. Ти, Сянка. Спокойно, Радо. Фаная? Ей, за малко. Янка, за тебе, малко. Пусти на Гошето, бързо! По твоите съм, Дидо. Между тях. Браво, бе, Янка. Падя! За малко, много хубаво нищо. Влизам. Пази, влизам, Дидо. Не, наша. Сам си, Ники, сам. То размести GoPro-то и всичко. Мамо се.
Зад тебе, зад тебе. Техно. Ти си сам. С Ванко, отдясно. Ако фанем един път да изпълним по-бързо лате. Не мога аз. Лошо. Кой няма душа, вика? Оу! Идва ти, Ади! Имаш ме другото. Пази вратата. Ваш е, да. Наша ли е? Добре. Имаше ме мене. Браво, Янк! Я стрелял там! Айде, Ака, изяде го това Марти със все парцалките! Сам! Двама сте! Имаш ме пши! Браво, Ниша, браво! Дай сам! Дай, Баси! Да, Данката. За първ път да ги пожалиш. Тръгват двама. Браво, бе, гоше, бе. По твоето е. Загубия. Свали се. За теб. Така, тръгни си сам. Ма той ми изнесе в тебе, какво направим? Играй, бе, играй. Дай тук, Янка. Обратен е, дай. Ти си обратен! Марти го къса. Идват, двама са ви на гърба, Още по въздух. Трябва само да продължиш. Юшо, гуше. Това ще плея.
Перфектен пас. Перфектен вратар. Да, чисто. Имаш ме. Баси. Още, върни назад. Заложи му да ти се. Нищо бе. Аз. Дай. Генгер, пресен. Така, дойде напред. Аз се изритах. От мене се отблъсна. Мада, що не обичаме пасовете? Колко те мразим телефон? Симо, ти не мога да ме помръднеш и да се засилиш с влак. Да, но ти спрегай тук и не чуеш на памет. Искам да се пробваш ти да тичаш на спринт и айде да те мести. Потъча ти е, бе! Ма добре, защо не играем вече? Какво стана? Не мога аз. Явно мога. Да, от мене. Брат, на мен няма Янка, ти защо беше там на център? Ама силно ме будеше да минем. Ма ти беше първоначално на центъра, сигурно те измисли от вратата там. Да, защото исках да ми подадат да за корнера. Да, така ми отговори, защото излезе за корнера. И после се върнах и си му заставам. Марти тръгва до тебе, Ники. Ти трябва да включиш вратарски по него. Абе, вот. Добре, сядай. Леко. Играйте, играй. Вътре. Не вътре, а на дуспата. Да, измами го. Идва!
Как да правим това става? Ето ме, бе. Браво, Дидо. Влезем, да. Ти. Мамка му! Обърни, моля ти се, по-бързо! Техна е. Не, техна е. Братко, идва ти, Симо. Идва Марти. Как се хлъзна, бе, бате, бе. Абе, ще остава, бе. Разигра, не аритай. Злата, хубава, Ванко. Браво, ето, паская. Идва. Братко. Янка. Забавя. Остри. Още. Извиняй, много силно. Извиняй, Радо. Убихте с този пас. Няма да излезе, да? Проя, за шия. Ти, да. Проя себе. Добре, и така става. Да пазиш? Ето. Ма какво правиш, бе? Няма да ви отстъпим, защото никой няма и подаде, ако не си изиграем сам. Ти да фърли на Радо, дето е на корнера.
Дай навътре! Пусти. Не, тях не. Фаня! Спокойно. Тонико. Трой. Спок. Не, това е обратен от всякъде. Кьоф, една честник изкакна от 9. Колко стана? 15 или 15. Ние от толкова почнахме. После не му влизай, не му влизай. Симо, кърпичката! Симо, кърпичката! Добре. Ости. Прави място. Не, аз искам с краката да играя. Не разбирам, ама като имаш тяло, за какво ще няма как да има. Епа, они загасиха лампите вече. Ники, заложи. Да си ходим.